Установени са извършители на две кражби на златни накити от частни домове в Смядово и село Ивански. Това информират от полицията. 37-годишен мъж от село Ивански е подал сигнал за това, че от дома му е извършена кражба на около 23 грама златни накити, докато семейството му не е в имота. Откраднати били обици и златни пръстени. Предприети са незабавни действия за установяване на извършителя и те дали резултат, като заподозрян е задържан 30-годишен мъж от селото. Направил е самопризнание, посочил и къде е продал част от накетите. Задържан бил за срок до 24 часа. 24-годишен мъж от Смядово е задържан за извършена кражба на златни накети от частен дом в града. Сигнал за нея е подаден от 45-годишна собственичка на имота. По нейни данни, кражбата на около близо 800 грама златни накети е извършена за дълъг период от време, от месец юни 2022 година до 17 април тази година. В хода на проведените процесуално-следствени действия е заподозрян за кражбата бил 24-годишен мъж от Смядово, който бил приятел на дъщерята на собственичката. Криминалисти влезли в дирите на мъжа и вчера е задържан за срок до 24 часа.